Твой ден продължава. Евгений Кънев вече е тук при мен в студиото, както ви анонсирах преди рекламите. Здравейте, господин Кънев, радвам се да ви видя. Добро утро на вашите зрители. Този път ви поканихме, за да си говорим за финансовата политика на държавата. Правим поредица от такива разговори през последните дни. Вчера ни гостува Николай Василев, бивш министър на економиката и бивш вице-премьер. Той отправи сериозни критики, между другото, към финансовата политика на настоящото правителство. За какво е? Защо през декември бяха изхарчени 11,4 милиарда лева? Беше поместено в негов анализ в Дирбаге. Вчера го коментирахме в детайли тази цялата сметка, която е направил. Същевременно се отнесе критики по отношение на дефицита от 2,2 на 100, който всъщност бил 2,8 на касова основа, но не си били признавали от властта. Как коментирате критиките, които летят буквално към финансовия министър? Повечето критики, които съм запознат, защото не съм гледал това специално предаване, стъпват на едни икономически догми, които, между другото, в по-голяма част от икономическия свят умряха с световната икономическа криза. Това са така нареченият авторитет, който това означава, че винаги трябва да държавата да пести, особено в моменти на криза, да вързва бюджета, да може винаги, даже ако може, да бъде на излишък бюджетът и така нататък. Тоест, да се остави икономиката да се самоуправи. Общо взето, между другото, на такава догма почиваше причината за световната икономическа голямата депресия преди един век и нещо, когато бяха останали всички банки да се самоуправят и те фалираха и завлекоха почти целия свят с тази криза. Този път, между другото, не приложиха тази догма през 2018 година в Америка специално, за разлика от Европа, която тръгна отново по същия път с авторитета, закъса и трябваше 2-3 години по-късно да последва политиките на други централни банки, които реално да подпомагат икономиката в такива тежки моменти. Защо го казвам всичко това нещо? Защото ролята на бюджетът не е от само себе си и независимо от икономическите условия наоколо да бъде, да слегва някаква догма, да бъде в някакви проценти и така нататък. Сега, естествено, ние сме ограничени в съществен план от мастерските критерии, още повече кандидатстваме за еврозоната, но минус 3%, но минус 3%, не 0%. Защо трябва да бъдем на балансиран бюджет? Кой може да ми обясни икономически каква е логиката на това нещо? Единствената логика на това нещо е, защото сме вземали дълг. Обаче проблемът е, че той е самият дълг сам по себе си, няма значение като абсолютни числа, има значение всъщност неговият процентен дял от брутния вътрешен продукт. Ако вие вземете кредит и с този кредит реално се увеличите два пъти производствените възможности и го изплатите лесно този кредит, защо да не вземете кредит? Нали, по същия начин всъщност ние вземаме дълг, за да можем да правим растеж и с този растеж всъщност да можем икономиката да расте и да връща по-лесно новия дълг. В тази гледна точка философията... Опасенията за дългова криза, за това, че нашите деца ще изплащат този дълг, че се тегли заем след заем и така нататък. Между другото, България за първи път ще мине 100 милиона евро брутен вътрешен продукт. Само преди 10 години беше 40 милиона евро, за 40 милиарда, извинявайте. Тази година ще стигне 100 милиарда евро брутен вътрешен продукт. Преди 10 години беше 40 милиарда евро, преди още 10 години, преди 20, т.е. беше 20 милиона евро, приблизително, милиарда евро. Т.е. вие виждате, че за 10, за 5, откакто започнаха реформите в България 97 година, България е пораснала 10 пъти номинално като брутен вътрешен продукт, 3 пъти реално. Всичко това става, защото се вземат и кредити, изплащат се кредити. Въпросът не е да се гледа абсолютната сума на дълга. Това са хора, които реално само това гледат, колко е абсолютно е дълг. А се гледа всъщност каква икономика има, която изплаща този дълг. Това е важното нещо. Ако вие вземате кредит, който помага икономиката да расте производително, а не се качат парите само, нали, оперативно, тогава няма никакъв проблем с този дълг. И 3% дефицит, даже да не са и 2,3% са дефицит, е абсолютно нормално. И така растат всички икономики по света, между другото. И говорейки вече за бюджета в неговата конкретика, харченето на парите, дефицита, ще удържим ли 24-та с 3% дефицит? Да, абсолютно. Значи, ще бъде ли необходима актуализация на бюджета, за да удържим този дефицит? Не, вижте, сега за вашите зрители ще обясня следното нещо. Вие за мен го обяснете, аз не съм експерт и комисии, да. Затова ви каним. Да, и значи това пак е някакъв фетиш процентния дефицит. Дефицит лесно се постига. Защото една голяма... Какво представлява дефицитът? Това е разликата между разходи и приходи. Нали? Тая сума реално представлява
дефицитът. Този дефицит обаче се управлява чисто счетоводно по много лесен начин. Като се планират част от разходите, се случват края на годината, най-вече капиталови разходи, нали? И се гледа каква е приходната част. В зависимост от приходната част как върви, ви правите или не правите не разходи накрая. И по този начин управлявате точно колко е дефицита, който се случва. Между другото, точно това е причината за големите разходи декември месец. Тоест, има едни ваши колеги икономисти, гостува ми Михаил Кръстев в случая, цитирам, перефразирам, че всъщност това да се поздравяваме с дефицит 2,2 на 100 не е голяма хвалба и не е за поздравление, защото в крайна сметка този дефицит се управлява и от капиталовите разходи, които са намалени на практика, така е. Се удържа дефицита. Така е и всъщност за това казвам, че няма проблеми тази година да бъдем в тази норма, като се управлява този дефицит, а ние сме ангажирани да стигнем до 3% дефицит, защото искаме да влезем в еврозоната. Ето, Румъния няма такава цел, има 5% дефицит. Никой не ги притеснява това нещо. Още нещо се замислям сега, като си говорим. В този ред на мисли, капиталовите разходи, добре ли е да бъдат своеобразен буфер на бюджета? Защото това звучи като да са буфер на бюджета. Когато, значи, вижте, това е всичко въпрос на каква е целта на икономическата политика. В момента целта на икономическата политика основната е да влезем в еврозоната. Поради тая причина е толкова важно да имаме до 3% дефицит. Ако целта е, както в Румъния, не случайно казах този пример, е да се извърши тази капитална програма 100%, независимо какъв е дефицита, тогава целта ще бъде 100% от капиталната програма се извърши. Ето в Румъния, както казах, няма цяла еврозона. Минус 5% дефицит правят като план. От тази гледна точка, поради факта, че ние се стремим да бъдем до 3% дефицит, гледаме как върви изпълнението на бюджета до ноември месец, виждаме какво е изпълнението на бюджета и декември месец, реално ако имаме спестени пари, нали, от тези разходи, ги правим декември месец. От тази гледна точка и по тази причина се струпват такива големи разходи декември месец, които всички критикуват. А ясно ли вие на вас, като експерт, за какво се харчат тези пари? Защото вчера попитах и самия господин Василев, понеже като се каже, че са профукани 11,4 милиарда лева, следващия въпрос е за какво са похарчени. Той има и критика по отношение на табличките, в които е обяснено за какво. Защото не е ясно. Разпределят се средства по министерствата, ама тия министерства за какво са ги похарчили, в въпросната табличка, която е излизала, не е било ясно. Сега, значи, сега ще дам един шокиращ пример за вашите зрители, малко да се ориентират за какво става въпрос. Ако държавата излива бетон в морето, това е част от брутния вътрешен продукт. Той расте. Защо? Защото реално е купила този бетон от пазара. Всяко нещо, което държавата харчи, независимо дали е капиталов разход или оперативен разход, но през пазара, т.е. купува от някъде нещо. Той е влязал в брутния вътрешен продукт. Той расте вътрешен продукт. Това е шокиращо, нали? Може би не е ефективно достатъчно, но расте. От тази гледна точка аз не съм много сигурен също за какво точно, но колкото чух министър-председателя, става въпрос основно за авансови вноски по проекти на общините. Сега, ако всички проекти на общините не са особено ефективни, това е друга тема. Но като цяло, идеята и фокуса на бюджета, и затова имаше доста големи спорове с другите коалиционни партньори, нали, са общините, общинските проекти, които на практика са единствените, които биха могли да дадат възможност за растеж на общините. Знаете колко е различна България. София има над средният за Европейския съюз БВП на глава, а България, останалата част, има два пъти по-ниска от София. Няма как тези общини да растат нагоре, да се оправят и да създават възможности за други инвестиции, частни инвестиции, ако не си оправят пътищата, не си оправят ВИК-тата, не си оправят пътищата. Да. Енергийната система и така нататък. Всичко това, което касае един инвеститор на място. От тази гледна точка тези проекти са много важни. И затова, когато кажем, че са авансирали тези пари за проекти на общините, не мога да кажа, че това са пропиляни, изхарчени пари. Добре. Напротив, това са много добре инвестирани пари. Надявам се да получим обаче и повече информация наистина. Очевидно има нужда, за да видим къде може кой е да прав, се кой е крив и къде са спекулациите. Винаги може някой да твърди, че за нещо друго може да бъдат похарчени пари. Да. Това е абсолютно вярно.
но нека да видим. Да видим, моля ви, сравняваме нещо с нещо конкретно. Понеже, за съжаление, ни приключва времето, гледам часовника, но стигнахме до дефицита, който е част от Маастрихтските критерии за приемането на еврото у нас, т.е. за влизането ни в еврозоната. Обаче с инфлацията ще си имаме проблем и тя също ни е един своеобразен критерий. Конвергентен доклад юни месец. Възможно ли е, оптимист ли сте по-скоро, че ще приемем еврото на 1 януари 2025 година? И дали ще ни се направи компромис за инфлацията, както беше с Хърватия? Защото трудна работа изглежда да понижим до такава степен, за да покрием критерия. Ами благодаря ви. Това беше почти риторичен въпрос. Аз съм леко скептичен по отношение на това, че ще покрием критерия инфлация, но съм оптимист, че ще бъдем прети в еврозоната. Тоест разчитате на компромис? Да. Тоест, а трябва ще бъде ли? Направен. Трябва ли да се влезе в еврозоната на всяка цена на 1 януари 2025? Трябва, защото на практика цената за поддържане на борда, за което никой не говори в България, е доста голяма. Ние поддържаме с доста висока цена, защото управляваме паралелно две валути. И българската валута, и еврото, което са нашият резерв. Нали, нашия валутен резерв, основно в евро. Ние управляваме тези, това струва много пари, особено когато инвестициите в ценни книжа, които реално инвестира нашия резерв, губят. А те доскоро бяха отсата на лихвите там. Това никой не говори в България. Нали? И много други неща могат да говорим за еврото, но трябва и крайно време. Ние сме страшно закъснели, трябва да приемем еврото и най-после реално да облегчим икономиката с ненужните разходи, които тя прави за поддържането на тези две валути, включително валутния борд. Благодаря ви, господин Кънев, за този разговор. Очаквам ви отново в студиото. Тепърва вярвам, че ще има какво да говорим и по отношение на Шенген, между другото. Ще отделим време и с вас на малко по-късен етап през следващите дни и седмици, да видим как ще се случват нещата покрай призивите за икономически натиск, който България да наложи над Австрия, тъй като разнопосочни съмненията и Надежда Ненски преди малко в студиото ни каза, че това по-скоро не е работещ механизъм. Mm-hmm. Но си отварям вратичка да чуя вашето мнение, нашите зрители също. На малко по-късен етап, когато видим и посоката, която ще предприеме властта. Между другото, започват и разговори за предстоящата ротация. Това, уважаеми зрители, по наша информация ще се случи още утре сутринта, като старт на преговорите между формациите в тази не коалиция. Останете с нас, реклама, новини и се връщаме обратно тук с останалите теми, като първата, с която ще се захванем, е всъщност стартирането на данъчната кампания, пък две общини в Монтанско ще излязат на протест срещу по-високите цени на водата. We'll be right back.